Ех, Българ, бъгито е топ! Природа, свобода, никой да те притеснява. Да, ама не сме сами. Сега пък какво? Яйч! Газ, Българ, газ! Макарон БГ. Перфектният подарък за всеки. Използвай промокод BG10 за 10% намаление. Тишина в залата! Обвиняемата да се изправи. Сложи ръка върху книгата за личностно развитие и се закълни, че ще казваш само това, което искат да чуят зрителите. Заклевам се. Защо дойде в Шри-Ланка? За да си върне любовта. Вие не сте ли разделени? Само когато не сме заедно. Кога и къде последно се видяхте с Ергена? Между бъдни вечер и Коледа в Джанам. Господин съдия, позволете на прокуратурата да атакува. Позволявам! Ти ли пусна статията, че ще влизаш в Ергена? Не, аз само пуснах стори с билета за Шри-Ланка. Лъжеш! Обвиняемата е с фалшива маска пред вас, господин съдия. Аз! Половината тук носят маски! Ред в залата! Аз съм истинска, нямам его. Затова дойдох да си върна любовта. Ти ли нямаш его, бе? Да! Суетна ли си? Не! Заклеваш ли се, че не лъжеш? Кълна се в сините очи на Виктор. Хей, очите ми не са сини. А какви са? Зелени! Обвиняемата ви лъже за всичко, господин Ерген. Няма как да не е суетна. Виж как изглежда. Кажи ни, моля те, защо дойде? Ние ще те разберем. Не съм суетна. Тогава защо дойде с 35 куфара за дрехи? Не знае колко синхрона ще ми се наложи да дам. Освен това, ако обвиняемата е тук за любовта, за какво си отключи и заключи 100 пъти профила в Инстаграм? Всички знаем, че това е евтин трик за увеличаване на последователите. Исках истината да достигна до повече хора. Ред в залата! Чух достатъчно! Йоана! Обвинена си в преднамерено участие в Ергена, лоша изненада, изобличаване на конкуренцията, его, суета и жажда за последователи. Имаш ли последни думи? Кажи ни честно, за всичко ще те разберем. За всичко съм невинна!